Играем само с Кенджи Brawl Stars. Така, чакай. Трябва да сменя геймода. Много. Това е така. Днес ще играем само с Кенджи. Да. Дайте да видим сега къде са. Хора, ако знаете някакви тактики за игране с Кенджи, моля пишете ми. Долу в коментарите. Защото искам да си го вдигна на престиж. Ама... Еее! 299 куп. Добре, това е на Кенджи. Колко толкова? Няма такова. Добре. Плюс 500. Така, започваме нова игра. Добре. Така. Сега, отиваме тук. Така. Така, ела. Така. Кенди! Добре. Така. Кенджи е доста добър. Според мен. Според вас, кой е най-добрият бролер? Според мен е Кенджи. Но... все пак, всеки си има преценка за бролерите. Може да ми пишете в коментарите кои са двойки бролери, защото аз много не знам. Изобщо даже. Така. Шели някои си там, Шели и Колти бяха, не знам, не си спомням. Но може да ми кажете, ако искате, разбира се. Мале, това Франк направо ще му разката играта, ще му влезе с карата в бъбриците. А сега лами го Франкче, долнопробно Франкче. Умирай ти. Ага. Така. Не! Умрях. Как така? Ако искате, мога да прави шортове. Тоест... Да. Така. Да. Браво, Манди. Просто Сигма 2017. Ти как си използваш супер, ама просто ли си има? Явно да. Как всички са си таковали хайперчарджа? Брат! Не! Добре. Все пак. Трябва да губим някой. Така. Според вас, кои бролери имат най-хубавите хайперчарджи? И хайперчарджи.
Според мен... Не знам. Според мен най-хубавия Hypercharge го има с Кенджи. А най-хубавите гаджети, не знам. Вие ми кажете според вас. Аз не съм много запознат с това. Добре, дроу. Добре, поне не губим купи, което е добре. Айде още. Така. На вас случва ли се, въпреки че на много хора не се е случвало да имате Legendary звезда и да ви се падне нещо тъпо, като някакъв супер топ Star Power или да. Защото на мен много пъти ми се случва. Само Едгара остана. Между другото, аз не играя много с Едгар. Някои хора го мислят за много добър, аз не. Честно казано. Изобщо. Даже, защото много ми е такъв труден за игра. Като бъс малко му. Но бъс не ми е чак толкова труден. Така. Какви видеа искате да правя? Мога не само на Brawl Stars, на различни игри. На PUBG мога да играя, но то не е много известно. Не, я харесвам много. Но, честно казвам, на мен не харесвам. Горе-долу. Все пак. Добре. Така, това не е последната игра и спираме. Днеска ще е малко по-кратко видеото. Защото имам такива работа вкъщи. Нали? Абе, давай бе! Браво! Добре, хора, това беше видеото за днес. Може да се абонирате за канала и да харесате видеото, ако ви е харесало, разбира се. И благодаря за гледането. Чао!